Здравейте! В последно време с моя лаптоп изпитах големи затруднения. Затова реших да си построя нов компютър. Коренно различен хардуер. Нека да започнем. Една кутия на риск. Кутията не е нова. Използване. Не съм я взел от чуж човек, от лице, което познавам. За хранване не знам и аз какво. И от него съм взел от същия човек. DVD записвачка и Blu-ray четец. Охладител на Deepcool Tamax 400, Intel Core i7 6700K. Това е един стримърски процесор, но аз не съм голям любител нито на гейминга, камо не пък на стриминга. Един 1 терабайтов Seagate, 16 GB RAM, DDR4, най-бързо работещия тип памет на 3000 МГц. Asus Z170A. Това е едно наистина много добро дъно. Заслужава си за парите, които съм дал за него и нека да започнем с глобя. Винаги обичам да отварям нови неща. Това е махния. Това е вашата предпазна пластина, която ще се сложи после. SATA кабели. Още един SATA кабели. Много важно е, ако не сте голям професионалист в сглобяването на компютри, да прочетете вашата книжка, където много подробно пише това как става. Вижте, диск с драйвери. По принцип в новите неща вече не се слагат дискове с драйвери, защото могат да се намерят от интернет. Пък и с времето тези драйвери остаряват и излизат по-нови в интернет, така че изтегли по-новите, но благодаря на Asus. Отваря това и махаме предпазната пластина. След което отваряте и взимате много внимателно процесора. Не го пипате нито отдолу, нито отгоре. Ако го пипнете отгоре, ще му развалите проводимостта с радиатора. Ако пипате отдолу, ще смесите с вашата пот и мас, кръчетата ще стане каша. Ето тук виждате едно триъгълниче. Виждате също триъгълниче. Тук слагаме процесора. Това е. Слагаш тук. Процесорът е инсталиран. Така, сложихме нашия охладител и сега трябва да го свържем към CPU fan. Хоп, готово. Сега е време за нашата RAM. Вижте колко е красива. Това не е просто за красота, това са радиатори, които спомагат за охлаждането на рамта. Все пак и рамта пече. Това, което е характерно при рамта е, че тук има една пъпка. Така че просто гледате дали се отсветства и дотинка тук. В случай ние ще сложим в сивите слотове. На 8 гигабайтова почка поставена. Време и за другата. Готово. Вече споменатата пластина трябва да я сложим вътре. Дострабне. Готово. Сега ред на нашето захранване. 400 вата. За сега са ми достатъчни, но след време може да искам още. Първо като реша да си слагам видеокарти. Както сигурно забелязахте, в комплекта ми няма видеокарта. Това е защото първо искам да тествам вградената видеокарта, да видя колко е добра, колкото се твърди. Тук, което виждате, че дъното използва 24 пинови крачета, докато тук са само 20. Затова обаче дъното, се идва с още 4. Това, което виждате обаче, е, че допълнителното захранване на процесора и на другите компоненти, допълнителното, е с 4 пинове от захранването. Обаче тук, както виждате, е с 8. Сега имам 3 варианта.
да си купа ново захранване с 8. Б. Да взема преходник и С. Да го свържа просто така. В смисъл другите 4 да останат празни. И следователно аз ще използвам С, понеже не мога да се възползвам от другите. И сега решавам аз да сложа DVD записвачка и Blu-ray четачка, защото ми е много важна. Просто завинтваме. И сега ще след свързване, дълго свързване, сега го слагаме ето тук. Да, минах малко по-набързо. Това, което прибавих е 2 USB-та, 2.0. Другите 2 USB-та съм ги свързал тук. Имам си хард диск 1 терабайт си прибавих. И SSD-то от стария ми лаптоп не се вижда много хубаво. Даже изобщо не се вижда. DVD записвачка. И компютърът тръгна. Слава богу не ми поиска форматиране на диска, защото това е все пак нов BIOS. Сега обаче трябва да инсталирам драйвери и така. И в крайна сметка заслужава ли се да се прохарча за тази конфигурация? И мисля, че да, защото в момента всичко ми става много бързо и нямам никакви проблеми, докато с лаптопа всичко беше адски бавно. Имах само 4 ГБ RAM и само 64 МБ VRAM, което беше отвратително. Не ставаше за нищо друго, освен само за гледането на HD видео в 1080p формат, забравиш за 4K. Но всъщност не мислех лаптопа за толкова слаба машина, когато го взех за първи път, когато изобщо не го ползвах за толкова много неща, колкото го ползвах преди примерно 1-2 седмици. Но сега имам нов компютър и не знам какво да правя лаптопа. Или ще го продава, не знам какво. Истината е, че конфигурацията, която първо щях да сглоба, ще да бъде по-слаба. Т.е. не исках да похарчвам толкова много пари за части. Исках да си избера процесора Intel Core i5 6500, който баща ми не го хареса много. ASRock H110M-DGS. Баща ми не понася ASRock и щях да си изявам 8 ГБ на ADATA DDR4 на 2133 МГц. Само ръмта хареса, но всичко друго го отряза. Реши да ми мъкне в плана дъното Asus Z170-A, което струваше 300 лева. После ми каза да си взема този процесор, който видяхте в клипа. И така, наложи се да събирам повече пари, да се трудя още няколко месеца, за да стигна тази сума. И искам да ви кажа, че не съм разочарован, защото това беше наистина много добър избор, който баща ми направи. Аз съм изключително благодарен в момента. Наистина и аз направих един доста добър избор в избора си на части. Да, вярно е, в момента нямам видеокарта, в момента съм с вградената Intel HD Graphics технология, но искам да кажа, че тя е доста по-хубава от тази, която се намираше в лаптопа ми. Сигурно виждате, че има естествени кривини наоколо. Това е защото в момента ползвам един обектив. За мен ми харесва в момента, защото снимам широкостранно, защото ми писна да ми се вижда само главата, не ми е приятно и фокусът постоянно се тресе. Също така този клип е по-дълъг, вече не мисля да правя клиповете късички 2 минутки нещо, почти 3 минутки. Почти 3 минутки ми беше последния клип. Вече мисля така да ги правя 5, 6, 7 минути. Чао!